29 юни до 4 юли спортната зала Арена в Самоков ще посрещне елита на Европа при юношите и девойките в борбата. Над 500 спортисти от 30 държави ще се борят за медалите в различните категории в свободната, класическата и женската борба. Елате и подкрепете българските борци и вижте най-добрите състезатели на Стария континент в този спорт. Самоков, 29 юни, 4 юли, Европейско първенство по борба. С медийната подкрепа на Българското национално радио. Хоризонт. 16.30. Най-важното накратко. Няма да бъде засегната от спирането на транзита на руски газ през Беларус, каза директор.